Завърнахте от Шотландия съвсем скоро тези дни. А, преди 24 часа всъщност. А преди 24 часа какво пише пресата в Англия за всичко това? което се случва в тази част на света. Е, по-скоро ще ви кажа какво пишат в Шотландия, защото те не да. се явяват държава в държавата всъщност. И както да. казват за, за англичаните, ония е отдолу. Да. А, тъй като. Те са малко по-долу. <laughs> тъй като, а, знаете ли, Шотландия има първо много интересна история. Второ, това е държава, в която историята е тъжна, защото те са се борили векове наред чрез техните крале, графства и така нататък, за независимост и накрая, както знаете... И сме се борили обаче без так. крале. Е, ние си приличаме, <сък> за <сък> това, че сме с гайдите. Ние с гайдите <сък> и при тях гайди и при нас гайди. Но, а, те, например, казват, образованието в Шотландия е безплатно, за разлика от Англия. И много държат на образованието, 5 милиона са населени, имат 5 милиона и половина овце, навсякъде овце. И сега е сезона. Прекрасна природа, разбира се, но а, те казват, в Англия се изучава историята на Съединените Американски щати. Там се изучава историята за гражданската война на Съединените Американски щати. И нито дума не изучават за Шотландия. Ние обаче се интересуваме от всичко, което става в М -м. исторически план и настоящето, не само в Англия а и по света. И си имат една своя политика до известна степен не само за независима политика вътрешна, външна, разбира се, не могат да имат, изцяло се покрива с това, което в Лондон се смята за... Водеща линия. Великобритания в момента е един от играчите заедно с Американски щати, или както свикнахме вече да наричаме англосаксонския свят, които водят събитията на геополитическата сцена от страната на Запада. Знаете, че основната роля събития, примерно в Украина, един от големите играчи е Великобритания. Съобщава се, че 8000 нейни войници в момента се намират в източна Европа. Цитират се държавите, включително в Република Северна Македония, където имат и техни танкове настанени, в Финландия, в естествено Польша и при Балтика. Така че а, в Великобритания и съответно в Шотландия извода е такъв. Войната в Украина продължава. А, всякакви дипломатически опити и мирни преговори са оставени на заден план. А, тази война, казва се открито, е война за изтощение на Русия, която няма да има сили да се сражава не само на територията на Украина. Цитирам да. вестници техни, т.е. Да. пресата им, включително и телевизионните им програми. По-голямата част от тях, между прочим, са платени, особено мачовете. И, и хората предпочитат да отидат да пият бира в някой пъп, където могат да гледат мачове, да. отколкото да плащат много солидни суми, за да гледат вкъщи къщи тези Един спортни матч, събития да. ни и матч. Така, малка разлика. А, казват така, а, първата фаза на войната беше бързо да приключи и ние искахме мир. Сега войната ще продължи до пълна победа на Украина. И ние ще подпомогнем тази победа. Великобритания заедно с... В момента, заедно с... Полша участва в учения на НАТО, които са на границата с Украина. И тези ам, информации, които излязоха, че има вероятно не само от Москва, а от Кремъл, да. че има вероятност Польша да изпрати така наречите мироопазващи сили в западна Украина. Това също беше коментирано, поне в дните, в които аз бях от Scottish Daily Mail, че има такава вероятност. И това ще стане без съгласуване в рамките на НАТО, а нещо като коалиция на желащите, както беше в Ирак. Тоест, Едно разрастване на войната с включване на нови играчи, което, разбира се, звучи много обезпокоително. Не за друго. Примерно в тяхната преса се коментира включително изказване на тази Маргарита Симонян, знаете, на Раша Тодей, mm -hmm. която е а, лидера. А, тя м, смята, че в момента се води една трета световна прокси война, която може да прерасне и в гореща. И може би тази игра на нерви, която. Sí. Да ви попитам, като казахте да. гореща война. Тези дни се тиражира една новина, че Путин ще се подлага на операция. Да, това е в, в, английската и шотландската преса. Мейл, беше отручена. да, да, Дейли да. Мейл, И турската преса на... след два часа веднага го пусна, защото това следа М -м. и какво пишат нашите големи съседи. Шефа след на 9... ще да поеме управление. Герасимов. Да. Директно се споменава. Това ще да стане след 9 май. И се смята, поне така на писаха, нали, в Глас Но днес С... се появи, че като че ли преди 9 май. А, писа, поне това, което аз Но успях да прегледам, е като информация. Това е да има официално изявление. А, от, да. Тиражира се. Няма потвърждение от Москва, въпреки че, и може би е фалшива новина, тъй като а, това, което успях да проследа в дните малкото дни, mm -hmm. които бях там, уж за разтоварване, пак пак си натоварих <сък> мозъка с тези хора. Oh, защото да. живееме в такъв свят, просто тревогите са всяка минута едва ли не дали е фалшива новина или не, но имайки предвид какви неща се пишат във връзка с събитията в Украина, с колко такава измислена информация. Включително да се публикуват 10 снимки на руски войници, които са всъщност причинили злодеянията в Буча, да. въпреки че се знае, че Москва опровергава и казва, че това са разработки на английските служби. Директно на МИ-6 написаха в а, Русия. А, има снимки на а, журналистки, да. които са от а, украински происход, които се намират в Одеса и където пишат а, репортажи, които се публикуват, разбира се, в Великобритания и в Англия, в Шотландия, а, където казват, че руските войници обстрелват Луганска или е, крадат храните на хуманитарните да. помощи за местните хора, които са. А сега, това са е, е, неща, които няма как да отговарят на истината, тъй като вие знаете, че целите, които Москва е, представи, Ама защото... бяха за... За защита трябва на Мологански да е и Донец. А толкова. Човек много трудно се ориентира. В време а, е така. С такова подигравателно отношение. Споменава се за загиналите 15 000 руски войници. За умората, която има в спет частите на Русия, която е на територията на Украина. За това, че... А, манекенки руски отиват да разнообразяват руските войници с униформи на медсест. Виждате ли, наред с информация как Кейт Мидълтън, т.е. съпругата на престолонаследника, да. била поканена един час преди тържеството по случай рождения ден на кралицата. И тя отишва с всъщност стар туалет. Не. Нямала покана за това тържество. Много огромни статии в тези вестници са посветени точно на този факт. Всичко това, а, така, а, целият този информационен поток, който не отговаря на истината, всъщност принуждава, поне от ланците, които аз успях тук за. 3-4 дни да наблюдавам, да предпочитат да ходят из планините. Да посещават техните паркове. Фантастични паркове са направени, които са с пари на Европейския съюз, между прочим. Има малки да. табели, където това е отбелязано. Предпочитат да отиват в техните пъбове и да си пият бирата. Предпочитат да, да правят онези джокинги, които, които у нас вече хората забравиха по простата причина, че имат достатъчно тревоги на главата си. Стандартът е много висок не впоставим разбира се, с наше и оплакванията от високите цени всичките ги споделят. Всичките ги споделят. Добре, да си дойдем малко тук да. на наша територия, но малко по-на по юг и на изток. Какво става между Турция и Гърция? Защо Турция да. се отказаха от учение? учението. което от 9 до, мисля, че до 20 май, учение на военно-въздушните сили, то е натовско учение. Да. А, гърците са заявили в прав текст, че. Турция за тях е нито съюзник, нито приятел, и са поставили някои условия в самото учение, с които а, военните, турските леци военни не да. са били съгласни. А, и Турция изтегля, т.е. отказва участието в това учение, натовско учение а, в Гърция. А, това са учения, които се правят всяка година и всяка една страна е. Член на НАТО е домакин на такива учения. В турската преса се споменава, че не за първи път турските военни отказват участие в такива учения на НАТО. Споменава се 17-та година, например, когато в Норвегия бе посочен Ердогалията да. Тюр като врагове на западния свят тогава са напуснали масово а, това участие турските войни. Споменава се 2005 година в Италия, когато е публикувана карта на разделена Турция. Т.е. турски Кюрдистан е бил отделен, пак са напуснали. Сега е особено симптоматично, защото става на фона на една война, която е много близо а, до до да. нас, а турците пък я дели едно черно море, нали? И в същото време Турция прави една политика, примерно Ердоган разговаря по телефона и се очаква тази седмица да се срещне с евентуално с Путин. Посредник беше в размяната на един руски, мисля, че войник е срещу един американски. Тоест, продължава тая така наречена посредническа роля и вече самолетите на аерофлот отново летат до Анталия, тоест ще има руски туристи. Независимо, че в един момент Турция забрани полети на руски самолети до Сирия, но Преса в Турция обявява, че в момента войната, която се води на територията на Украина, тя е за а, изтощаване на Русия, за да могат а, и тя няма да свържи. Т близките 2-3 години смятат, че този конфликт ще продължава да съществува. Ами той Зеленски пред гръцката държавна телевизия заяви, че войната ще свърши, когато Украина победи. А, това е целта, която си е поставил англосаксонския свят. А, на всяка цена победа на Украина. Не е ли възможно? Не мога да си... Шолц, например, канцлера на Германия, заяви, Западът е мал си позволи Русия да спечели тази война. А са, не, да си може да каз... си не може да си позволи Русия да спечели тази война. И това да. го казва Шолц, който, между впрочем, заради руския газ, от който зависи германската да. економика, води една много особена политика. От една страна Германия и Европейския съюз ще спират руския газ и е, е, няма да купуват повече нефт от Русия. От друга страна не искат да спират този поток и има че, официално цитирам английска преса, все пак, 4 държави в Европейския съюз плюс 12 фирми а, са приели условията да се разплащат с рубли. Знаете, че въвеждането на това условие на Москва е за да се избегне SWIFT-а. Да. Mm -hmm. Тоест, а, и за това, че Москва обяви, че 300 милиарда долара са били блокирани и всъщност откраднати от Русия във връзка с тази политика, която англосовестонския mm -hmm. свят в момента води политика на санкции към Русия и че тя повече няма да позволи тази кражба на собствени mm -hmm. нейни средства от продажбата на нефт и газ. Така че интересите на Русия, економическите, трябва да бъдат по някакъв начин защитени. Какво ще се стане според вас в Приднестровието? А това е опит за разпространяване на конфликта извън границите на Украина. Както ще има опит и вижте, какво става сега в Армения днес. Знаете, че има протести срещу Пашинян, който е премиера на да. Азербайджан. Имат настроения, особени в Грузия, в Казахстан. Тоест, англосаксонският свят се стреми всичко това по границите на Русия, което вече. Бяхме свидетели преди известно време а, да създава напрежение за Русия, която да не може да издържи, както на събитията в Украина, битките, които там са. Въпреки, че там има затихване да. между впрочем на, на военните действия. Чака се сега да видим какво ще излезе от а, тези подземята в Мариупол. Дали ще бъдат само цивилни, е, нали които излизат са, вече, но. А, излизат цивилни, което беше договорено, между другото, от готериш в Москва. Нищо, че бяха mm -hmm. на оная голямата бяла маса да. между Готележ и, и Путин. Пак е на голямата да, била маса заради коронавируса. А, сигурно, да. А, но там а, това е договорено от цивилните граждани да бъдат пуснати, въпреки, че се оказва, че между цивилните, примерно, имало един канадски генерал, който, съответно, руските служби са го. Задържали. Сега, Канада е една от страните, която също обучава в Западна Украина украински а, войски. А, английската преса споменава, например, че за двамата заловени нейни войници от Русия и също време за убийството на един. А, Бив Командус, който отишъл заради пари, които дават нали, английското правителство, като доброволец в Украина, защото малката му дъщеря болна от рак, нуждава се от пари, човек отишъл там да се бие на страната на украинците. В същото време, а, руски хакери са хакнали Министерството на отбраната на. Великобритания и са изтекли данните на 120 000 подготвени такива новобранци. Само за месец април 124 които души, които са искали да заминат за Украина, Чакайте данните да си им попитам нещо друго, руска телевизия показа тези дни една интересна карта за колко време ракетите изстрелени от руска територия. А това е новата да... им ракета. Ето я, да, да. Вие виждате, да. Това е новата, която потопя цяла Великобритания. Островът изчезва и в същото време имат една а, такава а, изстрелвана във вода да. а, Посейдон, която може да предизвика една вълна, цунами, която да залее цяла Великобритания. А това ми говори, че едва ли ще има сериозни сблъсъци да, военни. В този, да. момент, в този момент, наистина, в, в военно отношение, вооръженията на Русия превъзхождат западните има страни. и още нещо. Извинявайте, да. да. Не, не, не... но на политическо ниво Русия е много трудно удържа, наистина удържан на пропагандно ниво, защото англосаксонският свят залива поголовно целият свят с всякакви новини, фалшиви, и примесени с истина. Бързам с въпросите, да. защото и времето Пред, не да е напред, много. Да. Според вас, дали Русия ще се извини на Израел за това, че бяха казали, че Хитлер има еврейски корен? За това не знам дали ще се извини, но в същото време има изявления в, на руски експерти, които заради това, че Израел всъщност подпомага с оръжие Украина и за това, да. че има и други действия, които явно не са по-в интерес на... Е Русия. Казал, Хитлер е имал еврейски происход. Да има изказвания на руски високопоставени лица, в които казват, че голандските възвещения са сирийски и че Израел извършва там насилие и изверства, които са недопустими в света, в който живеем. Така че а, тази размяна на, на реплики никак не е случайна. Защото от една страна а, Милиони половина руски евреи живеят на територията на Израел, но в същото и Бенед се опита да бъде посредник за умиротворяване на конфликта, който между Русия и Украина. Но в същото време се оказва, че сега вече а, във втората фаза на тази война нещата не стоят за умиротворяване. Да. А всичко ще се решава на бойното поле, както заяви и Борел, между впрочем. Знаете, така наречения външен министър, който е на Европейския съюз. А, така, е. така че в тази ситуация Израел явно е променил а, позициите си от влияние, естествено, на а, големия си спонсор. Идавам, идваме отново в България. Да. Как мислите, ще приключи този, как да го нарека, двобой или дуел, правителство-президент? размяната на сериозни реплики, време беше президента да подаде не толкова сигнал, колкото съобразявайки се с общественото мнение, а общественото мнение е негативно настроено. Това вече не се е крие, включително и в така дори в така наречените големи телевизии коригират Мейнстрима си. Така наречения. Така да. наречения да. А, трябваше да а, отговори на общественото мнение и подаде сигнала, че се извършват неща, а беше допълнено и от вице-президентката, която заяви, че има информация за това, че се извършват сделки, които а, всъщност а са би трябвало да бъде дело на прокуратурата във връзка с газовите, знаете, там операции, да. които са се извършвали за определени фирми. И ако това се окаже истина, трябва да ви кажа, че и финансовият министр би трябвало да има проблеми, ако това, разбира се, се докаже. За мен беше много странна тази пресконференция, която даде правителството в БТА. Така, не е честа практика да се съберат управляващи от една партия да, в БТА, Нали, в официалната начала и да отговарят брифинг, место, да. и където да се използват нелицеприятни изрази по отношение, пък на президента от финансовия министър. Позорно, нали, изказване, така беше. бил направен. А, всичко това говори, че напрежението е на лице, че това правителство втвърдява като казвам правителството, имам предвид промяната в това правителство. Втвърдява си позиция, защото те просто не са сигурни. Те просто върват след събитията и се опитват да ги замазват. Така е, Както право. стана и с участието им сега за априлското въстание в панагюрище, за да могат да замажат онзи гав в Киев, където се сравни ситуацията в Украина с нашето априлско въстание. Нали, разбирате, че това не е само дразни. Българския народ, за когото М -м -м. и оборищият, между другото, днеска е точно 146 там години на, на да. А, да. Да, да, да се опитат всичко това, да замажат този гав, да покажат, че и те са, са причастни. Това е. Мислещите българи не са се свършили и те си дават сметка. Благодаря ви. Новина от последните минути. Русия напуска Международната космическа станция. Колко? И, между другото, има анонси, че може би ще скъсат дипломатически отношения с Съединените Американски щати. Благодаря ви.